Хиляди приключения на едно място. Телевизия, интернет, игри, приложения. Завладяващо изживяване на голям екран в домашни условия. С новите смарт телевизори от LG. Улеснена навигация, по-голямо забавление. LG Smart TV. Само сега от Техномаркет. LG 3D Full HD телевизор с 500 гигабайта хард диск и саундбар за повече забавления. Техномаркет.